търсят Тебе, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто са поклонение и слава на нас Отца и Сина, и който говори от честеноцата. Една свята Вселенска и Апостолска църква изповядваме на прещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Пак да чухте символа на нашата вяра и кръстни, това е Божия отговорност на Бога и да изгадва и физически смърти към Духовно, да го напълзваш ще да бъдеш до Него, защото след малко кратко да спрем, защото който ще станеш Него Духовен, баща Духовен наставник. И сега пак нещо Него ще те помоля да ми говориш. Съчета ли се с Христа? Съчета ли се с Христа? Съчета. Съчета ли се с Христа? Съчета. И поклоним се. Покланям се на Отца и Сина и Святия Дух. Единосъщна, неразделна Троица. Единосъщна, неразделна Троица. Благословен царство, Отца и Сина и Святия Дух, да бъде ние присни във веки веков. Амин. Господи, помилуй. За да се вижда да спасение нашите души на Господа, да се поклони. Господи, помилуй. За този свят храм за ние, които влизат със страх и благоговение в Него на Господа, да се поклони. Господи, помилуй. Господи, помилуй! За да пие тази вода, силата и дейността на Святия Естествената Троица на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да се изпрати върху тази вода, плодата на река Йордан на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да стане тази вода лечителна за душата и тялото на Той, който ще се кръсти в нея на Господа да се помоли. Господи, помилуй! След като поменеме всички свети и пречистата преблагословена славна Владица, Ваша Богородица и Христа, Дева Мария, нека са ни себе си един друг за целия наш живот. На Христа Бога да не те, Господи! Господи, за чудни Твоите дела и няма достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин! Сам Ти чуй, Боговий Царюс, да ни изпосвят и Духи освети тази вода. Амин! Сам Ти чуй, Боговий Царюс, да ни изпосвят и Духи освети тази вода. Амин! Сам Ти чуй, Боговий Царюс, да ни изпосвят Свети Дух. И освети тази вода. Амин. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, на правия извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазна от Бог, гибелна за демоните, недостъпна.